както сте разбрали от главния на това видео, днес ще снимам с Сара Лайт и тя ще ме гримира. Да. Сара... Аз съм зад камерата и ще я гримираме така някак, ако и достигна лицето. Да, напред. И нали ли си мислите, че истинското име е Сара? Не, те не знаят името, аз съм го написала в описанието си. Така ли? Да. Трябва да започвам, защото няма никакво време, няма никаква памет. Какво ще сложиш първо? Мисля да после, нали, там, без такива коректори, основи за сенки и такива работи. Мисля направо да почнем с грима, защото първо, нали, не знам как да ги сложа такива работи. Аз не съм ги слагала. Да, защото нямаме никакво време, дори не знам екран. Вече станаха 3 минути. 3 минути. Давай. Нормално. Четките са там. Тук, там е за грим. Тя е за коректор. Я за грим. За сенките. Така е тази. Това е апликатор. Как ти да прави какво знаеш? Прави какво знаеш. Човек. Нали това е за сенки? Да. Ти да казваш ли за апликатор? Това е апликатор за сенки. Кой ти направя? Да ти отива. На сините ми очи. И на кафявата коса. Не точно кафява, кастенява. Тъмнорусата ми коса. Направо. Кафява не е такова. Да ми ти мога. Да, и малко това най-любим цвят, розово. Не е моят любим цвят. Кой е любимият цвят? Няма ти кажа. Да, и сега. И то? В момента усещам как ме побубва. Боли ли? Боли? Ти натискаш. Какво да правя? Те ще ги измия тези четки после. Припомни си от клипа как смият клетките. Каква физиономия си направила? Направо не знам. Аз знам как съм мият, ама как ли ще ги измия след твоята поразия? Чакай, дай малко льодичко ти сложа. Това е керамиден. Оранжев. Опа. Трудно е с една ръка. Ти по връхтлата си ти сложа. Чакай да ти хвана лицето. Опа. Извинявай. Извинявай. Как съм? Да знам, чакай ще зумна. Зумни ме. Не, наистина не са личи много. Когато ти тук си закинна. Чакай, имаме една минута. Ще сложа набързо вкус. Това е четка за фондютен. Окей, кое за гъсва? Следващата. Тази. Другата. Чакай. Какви с големи клетки за гъс сами. И къде е руха? Пред теб. Това ли? Избери си някой. 5 са. Нали те? Опа. Само като видя на четката какво е, то ще ми се стежи живота. Готова ли съм? Само червило ми остана. Направих така циганки. Майки ми слухи другото. Цетлерви от което да... Дай ти си го слуги, че аз... Нали знаеш както може? То аз съм безогледало. Аре сега с напипа с устници. Айде. Една кукла барбита направих направо. Това беше от нас, надявам се кипа да ви е харесал, след малко ще видя, няма го снимам това, защото ще е излишно. И надявам се да ви е харесал, дайте палче и се абонирайте и пишете предизвикателство долу в коментарите и всякакви идеи за клипове. Глупости. Глупости. И чао от нас. Бай.